Здравейте, Илиян! Споделете с нас своите 3 точки за успех, ако искаме да постигнем добра форма. 3 точки за постигане на добра форма. Първо, ежедневно движение и спорт. Второ, здравословна храна. Трето, достатъчно сън. Какво бихте посъветвали дамите няколко месеца преди разгара на лятото? За следващата година да се подготвят по-отрано, но за тази да положат максимални усилия, да имат отдаденост, да не спират с идването на лятото и разбира се да си помогнат с продуктите на The Green Bear. Като споменахте продуктите на Green Bear, кажете ни своите топ 3 на тези продукти, с които ние можем да си изградим една добра програма. Топ 3 на продуктите. Slim Bear, чай за детокс, намаляване на дискомфорта и подуването в стомаха и отслабване. Immune Bear, който е чай за повишаване на имунитета и подобряване на здравето. И Chill Bear, който е чай за намаляване на стреса и дълбок и пълноценен сън. А какъв е топ продукта в вашето портфолио? Топ продукта в нашото портфолио е Slim Bear, чай за детокс и отслабване, благодарение на който The Green Bear изобщо беше създаден и съществува. Защо е добре да се запознаем с него? Защото грижата за външния вид и здравето винаги са вървели ръка за ръка и абсолютно винаги са идвали отвътре навън, а не обратното. Какво ни дава той? Здраве, енергия и успех. Благодаря ви.